Здравейте хора, които ме гледат. Аз съм Николай Колев в днешния видеоклип в Soplex. Аз съм тук съм се развил. Тук умря Пикчо. Умри. Не е смешно. Умирайте се. Така, сега ще се готуваме. Умирай, бе! Преработвам нас, мисля, система. Сега ще ви покажа. Сега да няма проблема. И сега ще ви покажа Jump. Ето сега ще ви покажа как се прави. Шапко снимам видеоклип, но и преработвам тази система, между другото, но я не знам какво да направя. И падам. Сега трябва да се прави. Ай, по-бързо е колаги. Ай, от тук проблема, ла. Аз чудим защо. Сега мисля, че ще стане системата. Сега тук дали ще стане. Така. Не знам къде дали ще стане ясно, но какво да стане. Тук се спавя четата на зомбита. И толкова ме дразни, защото ми се падат някакви ключове и аз не мога да ги хвана. Така че, ясно. И между другото, на Стефан Радинчев той каза в един клип видове, както се казваше, видове книги. Видеокниги. Там той имал Redstone. И да му кажа, Redstone се използва капани и всякакви неща. Да си включиш неща, пистани, тия. Асансьори да си правиш с тях можеш. Ако има книгите, аз ги имам. Падна ми се, ето тук пред вас хора видяхте едно TNT. Това беше един ендърче, едно TNT, когато го натиснеш, то ти се спах, то ти дава един ключ или нещо друго, ако го пропуснеш ти дава. Ама той я! Я да видя, само мисля, че са се спалнали нещо. Ако не, тук е другата. Ма сега те не могат да дойдат, не могат да дойдат. Така, тук няма нищо. Тук май ще има. Не се знам. Не. Сериозно? Тотал лак. Пивки клетка. Така. От тук ще убия малко прасенца. Прасенца, елата тук. Трите прасенца умре. Единия глупак. Тук е. Сега тук ще събирам. Всичка парежора. Ще кръстя това. Между другото да кажат хай на YouTube.
Така. Сега сигурно някой ще... Някой може ли да рву? Аз съм падал с толкова нещо са ми се падали. О, една такава кирка, но... Така е, да колко? 5 минути. Така... Ох! Така... Мисля да приключвам, за да нещо не стане. Така че... Довиждане, хора, но да се абонирате и да ви е харесал клипа и до